Какво става, хора? Аз съм Тимуш БГ. Така, днеска ще тегля томболата, където бяхте се записали. Така, съжалявам за това, но... Значи, съжалявам, няма да тегля на 130 абоната, които са се записали. Но просто... как да кажа... От други ден отивам на село и заради това. Така, ето поставяме линка. What comments. Така, 4 коментара има. Random pick. И така, нека сега да видим кой ще спечели. Така. Така, значи, както знаете, първия трябва да бъде за клип с мен. Така. Ще се върна, когато зареди. И така, хора, тук съм отново. Печели се иди един коментар, но това е за да направим сървър. Така, трябва първо за клип. Както знаете. Така. Малко банчко зарежда и затова ще спирам клипчето, докато се дойде пак. И така, хора, Рюкзан Рамадан, записвам се за клип с теб, така. Нека видим дали е направила всичките стъпки. Нови прибивки, добре. Абонирала се сигурно. Ще пише по скайпа, нали, за клипа. Така. Нека да видим другия. Така, се върна като и той зареди. И така, хора, тук съм печели Сеиди, за да направим сървър двамата. Skype Сеиди 1.3.1. Така. Нека да видим. Опчикън, кой епизод е правил. Така. Не виждам да се е абонирал. Добре, хора, не се е абонирал. Така. Сейди, съжалявам, но не печелиш. Може после за ранг да спечелиш. Там не е задължително да се абонирате и така. Следващия е... Пак той... О май гад. Така. И ще се върна с малко. И Doom 456 печели да направим сървър заедно. Проверих го, абонирал се, всичко така, за да не ви бавя. Така, това му е скайпа. Ще те потърся. Така. И нека видим следващия. Така, който печели ранг. И този, който печели ранг в сървъра е DBG. Така. Но той се записал за сървър, но все пак печели ранг. Така. И това беше, хора, от мен. И до скоро. Чао.